Паник-атаките са преувеличен страхов отговор на тялото към опасност, стрес или някакво вълнение, при които не е необходимо да е на лице логичен тригер. Ето защо все още не е ясно защо те настъпват, но във всички случаи съветът е да намалим стреса. А какъв по-добър начин за това от танците? Неотдавна Американската асоциация по танцова терапия по един чудесен начин обясни как танцовата терапия насърчава здравето, докато координира различни аспекти от човешката същност – физически, умствен, емоционален, социален. Тази интегралност стои в основата на убеждението, че не е възможно да отделим тялото от ума. Действително ли това е така? Сега ще попитам един официално сертифициран специалист и това е Галена Великова. Сега, дами и господа, за вас сега ще танцуват Неделя и Наско. Галена Великова, малко в разменени роли. Здравей! Точно в разменени. И аз това чувство имах, че ролите са разменени. Здравей! Галена, обикновено родителите обръщат сериозно внимание на децата си в посока обучение. Ти ще ходиш на уроци по математика, ти ще ходиш на езици, ще ходиш на история, на литература. Всъщност, това е едно дете да се грижи за тялото си през танците, през двигателната култура, през тялото му да бъде в движение. Не е ли нещо, ако не и дори по-важно от математиката, геометрията и всичките тези сериозни дисциплини? За съжаление всичко е важно, но аз ще се съглася много с теб, защото аз от спорта съм взела толкова много. Мисля, че той ми е оформил като личност. Ме е помогнал много и в кариерата. Аз съм завършила право. Едновременно с това съм била и съм правила шампионски състезания. Ако не беше тази дисциплина, всъщност, която ние научаваме от спорта, аз мисля, че не бих постигнала толкова много. Но, разбира се, освен спорта, и всички видове изкуства дават много на децата. Това за да се затворени в къщи е най-лошо. Най-вече в тази дигитална ера, в която живеем. Защото когато са в къщи, те не правят нищо друго, освен да са пред един екран. Докато децата, моя апел към всички родители, да бъдат навън. Независимо с какво се занимават. Да бъдат навън, близо до природата, да спортуват или да се занимават с някакво друго занимание. Всъщност, какво да разбираме под понятието танцова терапия? Танцовата терапия е едно мощно средство за самоизразяване. Да. Това е едно емоционално лечение. Една психотерапия чрез тялото. Да. Моят авторски метод да се занимава с чувствата. Помага да ги преживеем, нашите чувства, нашите емоции. Помага ни да ги разберем по-дълбоко, а не просто да ги забравяме или пък дори да ги игнорираме за малко. Целта е да осъзнаем и да разберем себе си, душата, умът и тялото. Но също е много важно съзнателното и несъзнателното, защото съзнателното много често забравя, докато несъзнателното помни ценното. И точно това е нашата идея. Ние искаме чрез движението да стигнем до нас, да освободим тялото и то ще освободи това, от което няма нужда. Защото, за съжаление, всички имаме много натрупано напрежение, стрес, тревожност и това е един много добър метод да се освободим от всичко това. Да, защото в крайна сметка в реалния живот винаги го има това нещо. Слагаш някаква маска, думите могат да лъжат, има го фактора социално лицемерие. Обаче, когато тръгнеш да правиш експресия през движението, осанката, движението, рисунъка, те никога не лъжат. Никога не лъжат. Точно, Неделя. Аз за това се влюбих в танцовата терапия, защото там няма значение как изглеждаш. Да. Не е стереотипно, че трябва да направиш тази техника, трябва да направиш това движение в такъв ритъм. Там единственото, което има значение, е как ти се чувстваш и точно да потърсиш твоето автентично движение. То е терапевтично. Да намериш кой си ти. Нека да проверим дали това е така. Казвам се Йорго Стефано. В периода на COVID се здобих с наднормено тегло, мигрена и високо кръвоналягане. Една моя приятелка ми каза за танцовата терапия. Бях много скептичен в началото, но понеже не съм привърженик на медикаментите, реших да опитам. Останах много доволен още след първите няколко пъти. Главоболието ми спря, много бързо се регулира и кръвното ми налягане. С течение на времето видях промяна в физическата си форма, както и в настроението си като цяло. Сега с Галена Великова сме вече приятели. Човека, който виждаме, той е застрахователен агент. Видя колко се отпусна напрежението, видя това позитивно настроение, което веднага му се прехвърли и сега се води вече всичките приятели и познати на танцова терапия. Аз използвам 6 техники, за да направим целият процес, който е много интересен. Също да ги кажа набързо. Първи е заземяването.
Значи ние, това, което се опитваме най-първоначално е да вземем енергия от Земята, да заредим първата централна енергийна част и оттам нататък, разбира се, аз това, което правя, използвам си знанията от танцовото изкуство, също поставяме правилно позицията. Това е, може би, единственото, което използваме от правилността на спортните танци. От там нататък искаме, като че ли да сканираме тялото. Където намерим напрежение, използваме дишането, за да го освободим. Дишането е един мост между тялото и между душата ни. Да. Значи дишането трябва да бъде много, много бавно и много ритмично. Трябва да има ритъм в дишането. И при издишването, разбира се, освобождаваме напрежение. Повечето хора на първия път дори не стигат до цялото сканиране на цялото тяло, защото намират толкова много напрежение в толкова много части на тяхното тяло. След което, разбира се, слагаме ритъм. И аз ви окуражавам свободно да изразят себе си, в зависимост от ритъма, който чувстват. Да. Ти си истински, нали? Просто сам по себе си, нали? Ти си самичък. Използваме огледалния ефект. Ти много добре знаеш, че друг се активират невроните по съвсем различен начин, когато ти правиш едно движение. И огледалните неврони, да, ако трябва да следвам сега твоите линия на движението. Да прави, точно така. Значи това се получава, това доверие, състрадание към другия. Учиш се на неща, на емпатия. На емпатия. Има много проучвания, които показват, че когато танцуваш в двойка, ти стимулираш огледалните неврони и ставаш много по-съпричастен. И в живота такива хора са много по-милостиви, много по-състрадателни. Точно на това се учим. Емпатия към, емпатия с, влизаш в обувките на другия и действие обаче заедно. Да. Всичко това се включва в нашите техники. Виждам, че хората имат нужда от това освобождаване. Може би обществото толкова ни потиска. Да. Напрежението и в работата, и в личния живот, и в целия хаос и бързината е толкова голяма, че те като че ли са жадни за това. Галена, толкова е прекрасно, истинско. Толкова е немедикаментозен начин просто да се хармонизираме. Аз в моята стая от най-малка имам една картина, на която има една балерина, много красива, изящна, танцува в един дъжд и долу пише: живота не е да чакаш дъжда да спре, а да се научиш да танцуваш докато вали. То винаги вали. Винаги има тъга и болка, но това е чудесен начин да бъдеш в контакт с автентичния аз, нали така? Точно така. Импровизацията. Толкова им харесва, на всички импровизират. Те създават истории, танцова история. Всеки има някаква лична история, даже и в колективи. Един казва: моята лична история е тази, и се създава хореография от историята. Да. Танцова история от личната им история. Получава се наистина много терапевтично накрая. Терапевтично получава се нещо, от което ти поникват криле и буквално човек може да лети. Благодаря ти. Беше много полезен разговор. Благодаря ти. И аз много благодаря. Прекрасна си. Благодаря.